горешниците като че ли се завръщат. При мен е Ники Василковски. Не ни разкаже какво ни очаква. Здравей! Да, тръгвам от думите и на инженер Поюков и на колегата Антон Чавдаров. Очаква дъжд, обаче така погледнато по-дългосрочно не се очертава някакъв сериозен валежен фронт точно в тази част на страната. Ако погледнем всъщност двуседмичния хоризонт напред, ще видим високи температури. Температури, които отново в началото на август всъщност... Виждаме в момента. Още този уикенд очакваме температури, които ще достигнат отново предела на човешката поносимост до към 40-41-2 градуса в обичайно горещите зони, а там точно където пък гори този пожар, това е обичайно гореща зона, Югозападна България. И така, има валежи, те преминават дори в този един момент, даже ако погледнем какво показват сателитните изображения, виждаме много ясно облачността, която се е настанила над източните райони на страната. Ето, виждаме го много ясно. Очакват се днес изолирани грамотевични бури точно в района на крайбрежието. Това пък е важна информация за хората, които си планират деня на плажа. Днес ще е малко по-динамично там, с повече облаци, но до ранния следобед и там нещата ще се успокоят. Слънчево, горещо, топло време, с минимални смущения, горе-долу така се очертава до към 10-11 август, с, както вече споменахме, високи температури. За какви температури говорим сега? От вчера започнахме да усещаме, че морът се завръща доста сериозно. Ми ще преминем ли 40 градуса? Аз сутринта гледах твоята прогноза. Ти ги казваш, тия 40 градуса вече се едно, че нищо не е. Трябва да свикваме с тия 40 градуса. Като цяло се очаква август да е по-топъл от обичайното нещо, което вече слушаме почти за всеки месец, който изминава с рекордни стойности на термометрите. Общо взето тези 40 градуса за летните месеци трябва да свикваме с тях. Специалисти дори казват, че това лято ще е най-хладното спрямо тези, които предстоят от тук насетне. Ще видим доколко това ще се случи. Със сигурност тази гореща вълна, ако така я наречем, която предстои в началото на август, доста над нормата ще бъдат тези температури след обедните стойности. Дори и тук в София в момента, между другото, не е чак толкова горещо, тъй като усещаме един северо-западен вятър, който идва със студения фронт. Но от утре нататък сериозно започват да се покачват температурите и в началото на другата седмица, дори и тук в София, може би още и почивните дни, ще усетим 35-36 градуса, което като го комбинираме с излъчването от целият този бетон, асфалт, който е обладал града, непоносимостта става още по-голяма. Следобедните температури ли ще бъдат най-опасни? Следобедните, сега, неприятното, всъщност това, което води нещата до към ръба на човешката поносимост, е и нощната температура. Всички знаем, че нощем, повечето от нас предполагам, че спим на места без климатик, за да не простинем. Нощем, като стане 24-25 градуса, това са вече тези жеги, които ти не можеш да спиш като хората. Оттам идва дискомфорта. От високата, така може би средноденонощна температура. И след обед температури до към 35-36 градуса. Нощем до към 24-25, това вече изморява организма доста. До кога каза? До 10-11 август очакваме да продължат този тип горещини? Те ще продължат и по-нататък, тъй като времето като цяло ще е с минимални смущения през август, с температури над нормата. Ще преминават периодични студени фронтове. Има сега един по-динамичен период, който обхваща почивните дни, без толкова да сваля температурите, но все пак ще има шанс за следобедни разхлаждащи валежи. Говорим за събота, неделя най-вече. И то тук в Западна България. Т.е. хората по морето могат да са спокойни, че до там много малка част от тези смущения биха достигнали. Какво е положението в планините? Може ли да се спаси някакво решение? По планината, да. Особено в по-високата част на планините. Там е единственото място, където в най-горещите дни бихме могли да търсим някаква прохлада, тъй като там температурата се колебае над 2000 метра. Говорим, се колебае над 20 градуса. Около 20 градуса. Около и малко над 20 градуса. 20 се съвсем различи от 40, да. Дърбите. Доста по-поносимо, но ако човек прави преход, правил съм това и съм го изпитвал на гърба си в високата част на планината, по открити места, тъй като повечето и в Стара планина, и в другите планини, алпийски са билата, т.е. открити, няма само къде да се скриеш. Само кажа нашите зрители, че в момента виждат карта на пожарите, пожароопасните места в страната, виждаме, че поне ни 50% от страната са
И това е към, и това е към днешна дата. Това нещо коренно ще се промени в следващите дни, когато приключат тези валежи. В момента виждаме, че североизточната част на страната и планините, разбира се, са извън тази така най-уязвима част от този риск за пожари, но след като изсъхне това, което капне тези дни, нещата ще се променят. Цяла България ще е червена. Въобще в този месец винаги това важи, не само тази година и предни години. Опасно е да се палят огньове на открито, въобще се играе с огъня някъде навън. Това важи и за туристи, които си позволяват да изхвърлят фасове в планината. Хора, които по магистралата си позволяват да изхвърлят фас през прозореца. Всичко е сухо. Всичко е сухо на барут, както казват хората. Кажи ми за дъждовете. Очакваме ли се пак някъде градушки, тежки бури, тежки гръмотевични бури? Да, трябва ли да предупредим хората? При тези високи температури, този фронт, който минава през почивните дни, със сигурност носи такъв риск. При висока температура има така силна конвекция в атмосферата. Има сериозен риск от падане на градушки. Къде? За къде говорим? Ами говорим предимно за Западна и Централна България, където се очаква явленията да е сравнително по-интензивни. За почивните дни става въпрос сега, които предстоят. Добре, накрая за месеца можем ли да направим някаква прогноза? Да разбрахме до към 10-11 ще бъде изключително горещо. Като цяло и месеца... Очакваме въобще и месеца да бъде да, по този начин. Да, и целият месец, август, а и септември, поне първата му половина, температурите ще бъдат над нормите, валежите, преминаващите студени фронтове няма така да понижат високите температури, кой знае колко. Ще е топло с минимални смущения. Добре, много ти благодаря, Ники Василковски. За времето чухте, горещините се завръщат в България. Пожароопасната обстановка остава. Най-вероятно ще става все по-зле ситуацията през следващите дни, когато валежите, които очакваме днес, утре, въобще в близките дни приключат. Така че внимавайте, който може, нека се спасява в планините. Разбрахте, разликата е близо 15-20 градуса. Сега реклами.